Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Ако за първи път попадате на мое видео, казвам се Ида и много ще се радвам, ако се абонирате. Както вече сте разбрали от заглавието, днешното видео е първото видео от серията с любимци за 2018 година. Много се чудех как да ви покажа любимите си продукти за изминалата година и реших, че ако направя само едно видео, то ще стане супер дълго и тягостно и просто няма да ви е приятно за гледане. И затова реших, че най-логично и добре като идея е да разделя любимците в няколко видеа, като първото видео, което ще видите днес, ще бъде с любими продукти от бялата козметика, т.е. продукти за лице, коса и тяло. Следващата седмица ще ви покажа любимите ми грим продукти за 2018 година, а след това ще има и още едно видео, което ще бъде с любими книги, филми и други такива лайфстайл любимци. Надявам се тази идея да ви допада и като цяло по този начин видеята да са ви по-приятни за гледане. Както вече казах, днешното видео ще бъде за любими продукти от бялата козметика. Ще се постарая да съм възможно най-кратка, тъй като продуктите не са малко. Не съм избирала само по един любим продукт от категория, а реших, че е най-добре да ви покажа всички неща, които са ми харесали през годината. Ще се постарая да съм възможно най-кратка и само набързо да ви запозная с продуктите и защо ми харесват. А повече информация може да намерите в описанието. Там ще оставя имената на всички продукти, както и линкове към постове и видеа, където съм говорила за тях. Започвам първо с продуктите за коса. От тях имам да ви покажа 3 неща, но ако ме следите от по-отдавна или дори от по-скоро, със сигурност знаете кои са 3-те любими продукта, за които ще ви говоря. Първото нещо, което ще ви покажа, това е шампуана Mane & Tail. Това е любимия ми шампуан за изминалата година. Споделяла съм ви много пъти за него, за това колко ме е харесало, както в видеа с любимци, така и в видеа с празни опаковки. Не искам да се повтарям до безкрайност. Наистина е страхотен шампуан. В момента имам голямата опаковка, която е 950 мл и ми стига за страшно много време, буквално за месеци. Шампуана не се предлага в България, но можете да го намерите лесно онлайн. Доколкото знам, се предлага в ASOS и в сайта Look Fantastic. И двата сайта доставят до България. И аз лично смятам, че е по-добре да си го купите оттам, ако решите да го пробвате, тъй като цената е достъпна, докато видях го в няколко български сайта, където цената е супер завишена и аз лично смятам, че не си заслужава. Затова ви препоръчвам, ако решите да го пробвате, да си го вземете от английски сайт. Следващото нещо, което искам да ви покажа и което отново няма да изненада за никой, това е маската с банан, Banana Hair Food на Garnier Fructis. Това е тяхната серия, която е с 98% натурални съставки. Вече съм ви споделяла, че това е любимата ми маска за коса. Наистина е най-добрата маска, която успя да намеря през изминалата година. Това е втората ми опаковка и ще продължа да си я купувам. И накрая третото нещо, което искам да споделя като любимец за 2018, това е моя Tangle Teaser. Това определено е нещо, без което не мога, тъй като имам доста голяма гъста коса, която много се заплита и тази четка наистина ме спасява. Разплитала е дори най-заплетената коса. Почиства се лесно, пренася се лесно навсякъде, може да носите в дамска чанта, в ръчен багаж и така нататък. До сега не съм намирала четка за коса, която да се справя така добре с моята гъста и непокорна коса, както Tangle Teaser, и ще продължа да го ползвам и занапред. Наистина незаменим за мен продукт. Продължавам нататък с два продукта за тяло, които искам да ви покажа. И двата са на марката CC. Можете да ги намерите на сайта beautyskin.bg. Между другото, аз се забравям да ви кажа, че имам код за отстъпка от там, който ще оставя отдолу в описанието и ви дава 10% отстъпка от целия сайт. Първо ще ви споделя малко за скраба за тяло. Много ми допада този скраб, тъй като е изключително подходящ за сезона. Наистина ексфолира отлично тялото, като едновременно с това маслата в състава му подхранват идеално кожата и според мен е много подходящ за зимата, тъй като освен, че ексфолира и премахва мъртвите клетки, също така и подхранва кожата и след като сте го ползвали, кожата ви е буквално като куприна, наистина е страхотен. В друг голям любимец през изминалата година за мен се превърна и крема за крака на CC, който е с минерали от мъртво море, а това е най-добрият крем за крака, който някога съм използвала. Споделяла съм ви вече повече за него в друго видео. Наистина е страхотен, подхранва отлично кожата на краката и е толкова богат и хидратиращ, че ми се налага да го използвам само няколко пъти в седмицата. Просто нямам нужда да го използвам всеки път след баня. Продължавам нататък с продуктите за лице и тъй като сме на вълна продукти от Beauty Skin BG, ще ви покажа още две неща, които ме впечатлиха много тази година. Това са два продукта на Fun Ethic.
френска биомарка. Това са тяхната маска за лице и олио за лице. Това са продукти от тяхната серия, която е за хора над 30 години в лилавата опаковка. От тази серия имам общо 3 продукта, като двата, които ми станаха най-любими, са ето тези. Първо ще ви споделя малко за маската. Силата на тази маска за мелечно в успокояването, което предлага на кожата, наистина действа супер успокояващо и релаксиращо за кожата. И ако, например, сте се излагали на слънце или сте стресирани или нещо друго, или просто искате да релаксирате с приятна маска за лице, наистина според мен тази е една чудесна идея. Действа много добре, много успокояващо, попива в кожата и аз лично много я харесвам. Олиото за лице от тази серия също се превърна в страхотен мой любимец. Вече съм ви споделяла за него. Много ми харесва да го използвам, когато си правя масаж на лицето. Понякога го използвам и просто за хидратация и подхранване. Действа отлично на лицето, а кожата с него е успокоена, с избистрен тен и придава един много красив блясък отвътре на кожата. Наистина изглежда свежа и отпочинала на следващия ден. Още едно олио за лице, което няма как да не споделя сред любимците си. Това е мултифункционалното олио на Nuxe. Знаете, това е един култов продукт, който всички, предполагам, познаваме добре. Това олио може да се използва за тяло, за коса и за лице, и затова всъщност се води мултифункционално олио. Начинът, по който аз най-много обичам да използвам олиото, е върху суха коса, като го използвам или когато съм изсушила косата с сушуар, както в момента. Това всъщност е естествената ми коса, не съм я изправила. Или когато я изправя, след като съм я изправила с преса, много ми харесва накрая да сложа малко от олиото, тъй като то някакси придава допълнителна хидратация на косата, заглажда я, прави я по-блестяща и освен това я придава страхотен аромат. Наистина това е най-любимият ми начин за използване на това олио. Другия начин, по който харесвам да го използвам, е върху тялото си. Най-вече през лятото, когато има повече кожа показ, много обичам да го използвам, например, върху краката си, върху ключиците, тук по ръцете, защото придава много красиво сияние на кожата. Следват два спрея за лице, за които искам да ви говоря. Първото нещо, което ще ви покажа, е класическата термална вода на Авен. Аз в последните месеци преоткрих тази термална вода. Като цяло съм ползвала, мисля, че почти всички термални води, които се предлагат на пазара в България, но за мен фаворити остава тази на Авен. Начинът, по който много ми харесва да използвам напоследък, е след като сваля грима си, просто за леко успокоение и хидратация на кожата, която цял ден е била с грим върху нея и с различни продукти. Често я използвам и след като съм правила маска за лице, отново за да успокои кожата. Като идеална е и за горещините през лятото. Класически продукт, който със сигурност ще намери приложение в рутината ви за грижа за кожата и за мен лично се заслужава. Следващия продукт, за който ще ви споделя, това е спрея за лице на Марио Бадеско с алоe и краставица. Изключително много харесвам този продукт, просто въпреки че не е някаква основна бейсик стъпка в рутината за грижа за кожата, наистина когато го няма около мен ми липсва. Това, което прави спрея, е първо успокоява страхотно, хидратира изключително много кожата. Аз го използвам като втора или трета стъпка преди да нанасям крем или серум за допълнителна доза хидратация. Използвам го и сутрин, и вечер. За мен наистина е незаменим продукт и едно от любимите ми открития за 2018. Продължавам нататък с два продукта на The Ordinary. Това са две от техните киселини, хиалуронова и млечна. Започвам първо с млечната киселина. Не я използвам вечер, не всяка вечер, но не я използвам само вечер, когато реша да я използвам. Тя служи за химична ексфолиация на кожата и за излущване на горния слой мъртви клетки, като наистина забелязвам ефект от млечната киселина. Прибягвам до нея основно в моменти, когато виждам, че кожата ми и текстурата им не са такива, каквито ми се иска да бъдат и са малко по-неравни, тена е по-повяхна и така нататък, и тогава я използвам. Наистина виждам ефект от нея още на следващата сутрин, след като съм я използвала. Кожата на лицето ми е значително по-гладка и ако я използвам по-продължителен период от време, буквално кожата засиява. Единствено нещо, което трябва да кажа, когато използвате подобен тип продукти за химичен пилинг, ексфолиация на кожата, това е да не забравяте на другата сутрин да сложите силен слънцезащитен крем, тъй като ако забравите тази стъпка, можете
предизвикате пигментация и други неприятни последствия върху кожата си. Другия продукт на The Ordinary, който ще ви покажа, е, както казах, тяхната хиалуронова киселина. Хиалуроновата киселина аз използвам само сутрин. Тя служи за дълбока хидратация на кожата. Като цяло хиалуроновата киселина е една от най-добрите съставки за нашата кожа, тъй като тя спомага за запазването на нивото на хидратация на клетките на кожата. Както знаете, особено с напредването на възрастта, клетките все по-трудно задържат вода и всъщност това е една от причините за стареенето на кожата. Хиалуроновата киселина обаче се бори с този проблем и помага на кожата да се поддържа естествено хидратирана и еластична отвътре. Може да се използва спокойно като, например, серум сутрин за хидратация и действа много добре. Мисля, че би допаднал както на хора с по-мазна кожа, така и на хора с по-суха кожа и отново е много добър и много бюджетен продукт. Следват няколко крема за лице, които искам да ви покажа. Това са кремовете, които най-много са ме впечатлили през изминалата година. Първите два, които определено са най-любимите ми кремове за 2018 година. Това са дневния и нощния крем от серията Nuxelance на Nux. Това е серия, която се грижи за предотвратяване на първите признаци на стареене, вредното въздействие на околната среда, служи за превенция на първи бръчки и други такива признаци на стареене, повяхнал тен, уморена сивкава кожа. И двата крема много ми допадат, наистина действат отлично на кожата, хидратират, подхранват и като цяло видим ефект върху кожата ми. Кожата ми изглежда много по-добре и много по-щастлива, откакто използвам тези кремове. И препоръчвам ви ги, ако сте във възраст, може би над 25 години, над 27 и си търсите добър хидратиращ крем, който да помага в борбата с стареенето на кожата. Един друг крем, който е в друга ценова категория и клас като цяло, но въпреки това много ми хареса. Това е крема на L'Oreal Hydra Genius. Крема има в състава си хиалуронова киселина и алоe вера и е наистина прекрасен за лятото. Особено ако сте с по-мазна кожа, много ще ви хареса, тъй като е супер лек. Той е по-скоро под формата на гел емулсия. Аз го използвах много в летните месеци, когато беше по-топло и мисля сега, когато отново дойде лятото, да продължа да го използвам. Ако имате нужда от нещо леко и хидратиращо, което по никакъв начин да не отежнява кожата ви, пробвайте този крем. Мисля, че ще ви хареса. Слънцезащитният крем, който ми е любим вече втора година, Skin Defense на The Body Shop, наистина страхотен продукт. Много лек, по-скоро като емулсия, въобще не оставя никакви мазни следи, бели следи по кожата. Едновременно с това предпазва много добре от слънцето. Използвам го като цяло за ежедневна слънцезащитна грижа. Сега през зимата не е толкова, защото в Англия е като мордор, но като цяло през лятото и през пролетта го използвам всеки ден и много ми харесва. Любимият ми крем за очи за тази година е като цяло мисля, че най-добрият крем за очи, който съм пробвала изобщо до момента. Това е Creamy Eye Treatment с авокадо на Kiehl's. Хидратира отлично зоната под очите, просто подхранва като никой друг крем, който съм ползвала до момента. Освен това забелязвам видима разлика в зоната под очите, когато го използвам и когато не го използвам. Наистина виждам ефект от него. Има и леки светляващ ефект на тъмните кръгове под очите, което за мен е невероятно, тъй като аз страдам от супер силни кръгове под очите и винаги съм в вечно търсене на продукт, който да ми помогне поне малко в тази зона. Това е продукт, който според мен има ефект. Не е драматичен, но все пак има ефект върху тъмните кръгове. Знам, че не се предлага в България, но можете да го намерите в повечето европейски страни и също така и по много от летищата. Ако случайно намеря сайт, който да предлага продуктите на марката и който да доставя до България, ще го оставя отдолу в описанието. Следващия продукт, който се нарежда не само в любимците ми за 2018 година, а в едни от най-любимите ми продукти изобщо, това е балсама за устни на Nux, Revdomil. Сигурна съм, че сте чували за него. Той изглежда ето така отвътре, прилича на мед, мирише на мед и в състава си има мед. Наистина фантастичен продукт. Използвам го буквално всеки ден, всъщност всяка вечер преди лягане и това е продукта, който спасява устните ми. Знаете, че аз нося матови черва през 90% от времето. Също така тук е студено, ветровито и така нататък. Това е балсама, който наистина спасява устните ми. Откакто го използвам и го имам, никога не съм имала проблеми с сухи устни, напукани устни и така нататък. Малко по-скъп е от нормалните балсами за устни, но за
за мен лично си заслужава цената. Освен това ще ви стигне за страшно много време, много икономичен е, просто разкошен балсам и мисля въобще да не оставям без него за напред. Почти привършваме с това видео. Остана да ви покажа само няколко маски за лице, които използвах през миналата година и които се превърнаха в мои фаворити. Първата маска, която искам да ви покажа, е маската на Freeman с черна захар и въглен. Тази маска служи за ексфолиация на кожата и в състава си има също така масла и освен че ексфолира кожата много добре, я прави гладка като стъкло, в същото време я подхранва. Тази огромна опаковка струва около 10 лева. Използваме вече почти цяла година и още имам супер много от нея. И наистина за мен е едно от откритията на тази година. Определено страхотна маска и ще продължа да се използвам с удоволствие. Още една почистваща маска, която пробвах през изминалата година, която също много ми хареса. Това е почистваща маска с глина и цинк на Sephora. Тя изглежда ето така. Това е типична глинена маска, която служи за почистване на кожата, примахване на излишния себум. Много съм доволна от нея, тъй като освен че почиства наистина добре лицето, е много щадяща и не пресушава кожата. Следващата маска, която ще ви покажа е на Uriage и е хидратираща. Това е всъщност нощна маска, която нанасяте вечер на лицето си и спите с нея. И на сутринта се събуждате с прекрасна хидратирана кожа. Тя изглежда ето така. Има под формата на син геле. Ако имате нужда от хидратация, това е маската за вас. Наистина е страхотна. За мен е наистина универсална хидратираща маска, която би допаднала на всеки, и на хора с по-мазна, и на хора с по-суха кожа. Става и за лятото, и за зимата и просто наистина е прекрасна универсална хидратираща маска. И накрая последния продукт, който искам да ви покажа, това е детоксикиращата маска с портокал на Nuxe от тяхната серия Bio-Beauté. Тя изглежда ето така и служи за детоксикация, подхранване, почистване на кожата. Има затоплящ ефект и като цяло това е може би най-приятната ми и най-любима за ползване маска от всички, които ви показах. Ако си купите една маска от всички, които ви показах, пробвайте тази. И така, това са всички продукти, които ще ви покажа за днешното видео. Надявам се да ви е харесало, да ви е било полезно и интересно. Ако видеото ви е допаднало, искате да виждате още видеа от мен, не забравяйте да се абонирате за канала ми и да натиснете камбанката за нотификации, така ще знаете кога качвам ново видео. Много ще се радвам, ако ми споделите кои са вашите любими продукти за изминалата 2018 година. Ако имате някакви въпроси, задайте ги в коментарите. С удоволствие ще отговоря. Като цяло аз обожавам да чета вашите коментари, да си говорим, да си комуникираме в коментарите. Много ви благодаря, че останахте с мен до края на видеото. Пожелавам ви да сте усмихнати, щастливи и да вярвате в себе си. А с вас ще се видим съвсем скоро в следващото видео. Пожелавам ви страхотен ден и ви изпращам много целувки. Чао и до следващия път!